Те още не се познават един друг, макар че са родени в една година. Те ще бъдат 30-тия набор, който служи след създаването на гранични войски. Те са синове на социалистическата революция. Но сега, когато изведнъж така реално са изправени пред нея да изслужат, тези младежи изглеждат неуверени и плахи. Сигурно поради това, че още не знаят онова, което им предстои да вършат. И не са сигурни дали ще умеят да го вършат така, както трябва. Да, чухме изстрела. Изстрела чухме. И ние излезнахме тук с бабата. Обаче той, нали, беше видял, че е ранил. И тогава вика ранени, комшике. Те, нали, ние беме тук като комши. И той вика, нали, бабата му вика, какво става, момчета? Абе, комшике, ранихме момичето. И тогава ни пуснаха, нали, само двете ни пуснаха нагоре. И отидахме там, те беше в реката там. Ама те момчето, те му вързаха ръцете назад. И го сложиха там да легне на шосето, да легне. А пак момичето е тук отдолу. Ти знаеш къде е Налелка? Къщата. Мазура, да. Там внесахме вътре. Чаршафи превързвахме докъдето можем и те се обадят. Те тогава дойдаха и командирите и всичко дойде от заставата, другите войници. Тогава обадяха се за линейка. Тя говореше немски, нищо не можехме да й разберем. Да, само питаше Гърция ли Гърция. Дали е в Гърция.